Понеже, предполагам, повечето от вас са забелязали, че най-гледаният ми клип е първата вечер в Майнкрафт, което е доста странно, защото това е оригинална идея на Влади, ако не го знаете кой е Влади, Paragon Sparko, и реших просто да направя по-нова версия, някакъв туториал. Това, което го направих, беше преди 3 години някъде, предполагам, но сега има доста промени в Майнкрафт и ако сте нов играч, мисля да направя този клип, за да ви обясня за какво става въпрос, защото има доста неща, които са се променили. Ще използвам някои неща от моя клип стария и от на Влади клипа, които ще поговоря. Ако сте запознати с Майнкрафт, няма нужда да гледате този клип, но ако сте нови, можете да научите нещо ново. Сега вас ви интересува синглплеер, предполагам. За да започнете да играете, трябва да цъкнете Create New World. Мисля, че е доста елементарно. Мисля, че обяснявам като за идиоти в момента, но се надявам вие да не сте идиоти и да разбирате и да сте стигнали до момента, в който сте си инсталирали Майнкрафт. Окей, да минем към, нали, реално частта, която ви интересува. Без глупости. Да, ще говоря глупости, но все пак. Тук може да си напишете името на уърлда, как да го сейфнете, как да го виждате. Примерно може да кръстите първата ми вечер, нещо такова. Тук си избирате какъв мод да ви е. Опс, в момента съм си пуснал австралийски английски, но специално за вас ще си пусна нормален английски. Ето този английски, за да може всички да разберат по-лесно за какво става въпрос. Правим нов уърлд, ще го кръстим първата вечер. Ето го. И тук имате Survival, Hardcore и Creative. Survival е обикновения мод на Minecraft, който си оцелявате. Hardcore е Survival, обаче, както тук се пише, че играете на най-трудната, на най-голямата трудност и имате само един живот. Като умрете и просто уръда ви не можете да играете повече. Това е. Просто това е Hardcore. А Creative можете да си строите каквото си поискате. За този случай ще използваме Survival, реално оцеляването. И тук имате настройки за света. Ако не знаете за какво става въпрос, просто не ги цъкайте, цъкнете тук. Но аз ще ви обясня. Тук можете да имате някакъв сид, примерно някакъв ваш приятел написал тук Лайно. И ако вие също напишете Лайно, ще ви изпълня на абсолютно същото място. Ако напишете, ако вашия приятел примерно напише 1, 2, 3, 4 проба, и ваше ще ви изпълня на абсолютно същото място. Например, нека нашият сид да бъде веном да... Доктор, не мога да пиша. Добре, е това ще бъде сида. И ако го напишете във вашия Майнкрафт същия сид, ще ви пусне на същото място и можете да повторите туториала. Тук можете да си изберете дали да ви създава структури, като например вилиджи, които са, нали, такива селца, в които живеят NPC вилиджери, дънжени, stronghold, такива неща общо взето. Не знам дали stronghold се включва в тази категория, но го оставете това, защото има неща, които ще ви потребват. World type, тук можете да си изберете дали да ви пусне на super flat. Това е по-скоро за creative, няма никакви неща за оцеляване. Тук идеята е просто да имате свободно място, на което да строите. Тук можете да си изберете да има големи байоми, т.е. ако ви изпълня в джунгла да няма излизане от нея. Или... да, това е за фън, явно е нещо ново, което все още не съм го пробвал и не мога да ви го обясня, но... Ето, пробвайте го, това е нещо ново. Но главно може да използвате дефалт, това е оригиналното. Тук можете читове да си алаунете, ако искате си го алаунете, за да можете да се използвате командите. И бонус чест. Off или on. С бонус чест ще ви е по-лесно, така че ако искате си сложете бонус чест, аз ще сложа бонус чест. Добре, тук сме готови. И сега просто натискаме Create New World. Зарежда го. Ще отнеме няколко секунди. През това време мога да стоя и да ви подготвям за... абсолютни глупости, говоря в момента. Та. Ето, заради ни. Виждате, че сега ще отнеме време да заради World-а. Ето заради World-а. Ето така изглежда. Виждате, че сме спавнати в някакъв Forest Biome или нещо подобно. Предполагам, можете да се досетите, че трябва първо да започнете да събирате дървета, но ето тук имате и бонус честа, който сте го пуснали. В него ви пуска някакви basic неща, неща за ядане ви дава. Дава ви дърво, няколко стикове и с такова брадвичка и кирка, с която можете да си копаете и така нататък. Има и торчове, като можете да ги вземете, с тях да се осветявате и така нататък. Идете тук. В този клип да ви покажа сега с новия апдейт как можете, на новите апдейти как можете да оцелявате, защото ето виждате, че има разлика, има бонус често, има така нататък и така нататък, и след 2 години може да направя нов такъв клип. Просто не искам стария клип да ви подвежда с някакви неща, които може би вече не са актуални, но предполагам, че са актуални, да знам ли. И сега мисля да пусна клипа да бъде на 60 фрейма или нещо такова, за да е по-гладко. И бил на 60 фрейма през цялото време. Идеята е да съберем от началото дърво, както можете да се усетите. Трябва да съберете определен брой дърво, зависи колко ви трябва, зависи за какво ще го използвате. Ако искате да си строите къща, трябва да съберете повече дърво, като
Зависи и разбира се от размера на самата къща, която строите. Аз, например, така събирам по-високите дървета, слагам дърво под мен и после пак го чупа. Ето готово. Събрахме го, обрахме го това цялото дърво. Може да убием тази овца, защото ще ни потрябва, за да си направим легло. Ето тази също ще убием. Като задържате W и тичате, може би се усещате, ето дропнани месо, дадени experience. В този начин дигаме левел и по-нататък ще може да го използваме за много неща, но в този клип ще говорим само за първата вечер. Ако наистина сте начинаещи, нямате абсолютно никаква идея за какво става в Minecraft, просто ми пишете лично съобщение или напишете отдолу, най-добре напишете отдолу в коментарите, ако искате да направя няколко такива серии за хора, които ще не знаят какво е Minecraft и не са играли до сега. За възможно най-начинащи, мисля, че ще ви бъде полезно. Това е честа. И аз честно казвам, ще го взема с мен, защото тук мога да си слагам някакви айтеми, които да не ми стоят с инвентара. Инвентара се отваря с E. Разбира се, ако искате, може да си оправите настройките. Тук има всякакви настройки. За тях няма да говоря, сами ще ги разберете. Може да си оправите бутоните, с които да играете, за да ви са по-удобни. Сега обаче ще намерим някакво подходящо място, на което да си направим подслон. Аз винаги съм бил от хората, които смятат, че първата вечер е абсолютно безсмислено да се прави къща, понеже отнема доста време, а през това време можете да направите и други неща, които са доста по-полезни от правенето на самата къща. Ето сега нещо, което може да ви бъде полезно. Как да си вземете храна? Трябва да чупите такива тревички, които ще ви пускат, сега ще видите какво. То вече ми пуснаха, вие вече сте видяли, предполагам. Всякакви такива тревички трябва да чупите. И ще ви покажа как да си направите малка ферма, с която да си правите хляб. И да оцелеете първите няколко нощи така в Minecraft. Трябва да ги нацъкаме тези неща тук. О, ето, това е перфектен сит, така както гледам, защото има тук доста свободно пространство. И тук виждате, че има една огромна планина. Аз обичам на високи места да си правя къщата. Не знам защо, просто изглежда така доста прекрасен. Но сега ще намеря някакво местенце, където да отида, да видя къде ще бъде добре. Ето тук изглежда доста красиво тук. Аз обичам някакви такива места, в които да мога да си построя хралупа или просто да си намеря. Ето както виждате, тук що си намерих къщата ми. Това ми е къщата. Това ми е официалната първа къща. И сега нека си сложим тук честа. Ще сложим торчове, да осветим навсякъде. Първоначално няма да правим никакви, как да го кажа, никакви търсения на някакви специални неща, диаманти и така нататък. Предполагам, знаете, че диамантите се намират по-надолу от дърво. И сега ще крафтнем дървото, за да си направим workbench. Трябва ни едно дърво и слагаме го тук в инвентара, стават 4 wooden планка. Подреждаме ги по този начин, правиме workbench или crafting table, както искате да го наричите, всеки го нарича по различен начин, но за мен няма никакво значение. Сега ще ви покажа как и да се крафнете кирка, ако случайно не сте си направили да имате чест. Макар че, както казах, честа е просто някаква нова изгъзица, така че по принцип трябва всички тези неща сами да си ги съберете. По този начин се прави кирка, може с cobblestone, който се събира като чупите камък нормален. Така си правите такова мутичка, така си правите лопата по този начин, така си правите меч и по този начин си правите брадва, ето така. Можете да проверите в Minecraft Wikipedia всички възможни комбинации, които са тук, защото има адски много рецепти и се съмнявам да ги запомните от този клип и не мога да ви покажа просто всичките рецепти в Minecraft в един клип. Но в Minecraft Wiki просто напишете айтема, който искате да видите как се прави и просто ще видите как се прави. Сега ще си направим една мутика. Аз пък мутика. Ще си направим кирка. Аз пък с тези мутики, окей. И също така ще започнем да строим малко от нашата къща. Ще сложим целият този лут, почти целият всъщност. Мисля да остава няколко, ще видите за какво ще ми потрябва. Ще остава примерно 4. И този целият ще го сложа тук. Ще вземете неща, като задържите shift ги взимате всичките. И сега ще си построим нашата къща. Само да щупим тук, за да имаме някакъв нормален
вход към нея. Виждате, че вече започва да се стъмва обаче, предполагам. А не, не, не се стъмва, просто аз съм не застанал на тъмно. Окей. Okay. Как ще си направим входа за къщата, можете да се досетите, по ваш си начин можете да си го направите. Тези от вас, които играят Minecraft сериозно и в момента гледат този клип, съжалявам за това, пичове, че по този начин ви измъчвам и гледате някакви елементарни неща. Но има хора, които може би сега започват с Minecraft и реших просто да направя това за тях. Има различни видове дърво, които са в различни цветове и различни врати има. Врати има. Като използвате различни дърва, за да си направите вратата, тя ще бъде в различен цвят, с различна текстура. Ето, например, с черното дърво виждате, че получаваме някаква такава врата, която е като барака. Тук мисля, че можете да си... Мога да си го построя така да бъде като някакво разширение, като някакъв хол да бъде на къщата ми. Ще го използвам по този начин. Разбира се, по-натам ще си разчистя нещата, ако трябва. Вие можете да пробвате абсолютно същия си и Venom the Doctor, да отидете там, където съм аз точно в момента и да направите абсолютно същото, ако искате. Ако случайно се чудите как се оцелява, просто... просто така се оцелява. Окей, сега има още една врата, виждате, че три врати ни даде. Може да ги поставите, нали, така, може да ги поставите така, няма никакво значение. Навън, навътре, както си поискате, както на вас ви харесва. И сега тук ще направим малко, така по-модерно да бъде, по-прилично да изглежда това. Ето така изглежда добре, на мен ми харесва по този начин. Имаме още торчове, не, нямаме още торчове. Сега ще ви покажа какво ще трябва да си направите в началото, това е много важно. Имаме храна обаче, имаме хляб, който ще ни потрябва. Ето виждате, че се храня с него и по този начин имам повече енергия, мога повече да тичам и така нататък. Сега ще направим печка. Тя се прави като запълните абсолютно всички квадратчета с коблстон, без това по средата. И просто слагате някъде, където си поискате, където ви е удобно. И сега печката може с много неща да работи. Можете да използвате такова дърво, необработено, можете да използвате обработено дърво. Аз в случай ще използвам обработено дърво, за да изпека малко необработено дърво. Необработеното дърво можете да го изпичате в печката, като го сложите отгоре. И по този начин получавате charcoal, който е някакъв въглен, как да ви го кажа. Да, въглен бих казал. Въглен от дървия. Да. И ето сега тук ще изчакаме да ни събере малко въглени. Те са доста полезни, защото ето, например, едно такова... едно обработено дърво ни може да изпечем с него само едно или две неща, едно и половина предполагам. Докато с чаркола можем да изпечем 8 неща, които сложим отгоре в печката. Ето сега ще видите. Можем да сложим 7 месенца, които ще ги изпечем с чаркол. Ще сложим още чаркол. Разбира се, можете да използвате и чаркола, за да си направите факли, торчове, както искате ги наричате. Ето. И сега ще осветим тук около къщата. Така. Тук също е тъмно. А това тук е нормален кол, който можете да си го щупите. От него също си го използвате да си го печете, да си... не да си го печете, да? Но си правите факли от него и да го използвате да печете други неща с него. Точно така. Извинявам се, ако не обяснявам достатъчно добре и ако говоря прекалено бързо за вас, но това е положението. Сега ще ви покажа как да си направите една фермичка, която ще бъде много лесна. Просто елементарна. Това е моят дизайн за ферма. Не знам дали някой друг го използва, не ме интересува, честно казвам. Ще си направим и лопата. Може да чупите, разбира се, дърта без да имате лопата, но става доста по-бавно. Това виждате, че става доста по-бавно. Но като направим лопата, можем да си купаем дърт, гравел и такива неща по-бързо. Ще си направим и легло също, с което ще можем да един вид да спим, ако сме на затворено и добре осветено място, както в момента, като виждате. И този начин ще пропуснем нощта, която, както виждате, вече идва почти. Усеща се, че идва вечерта. Сега това просто ще го разширим. Ето така ще направя една лопатка, да ви покажа как се прави лопата. Ще щупя тук на кобълто. Аз нищо имам де, но ще го използвам, за да ви покажа. Ето по този начин се прави лопата, да показвам ви по-рано. Виждате, че е елементарно. Уотсън. То осветихме и тук. Виждате, имаме факла. Мисля, че ще е светло. И сега ще почупим тук малко дърт, върху който ще сложим нашите растения, нашите семенца, които
ще пораснат и с тях ще имаме пшеница, с която ще направим хляб. Така, ето това разстояние, че тук е така прилично, поне за, като за начална ферма. После мога да си го разширя и вие можете да си го разширите, няма никакво ограничение колко иска да ви е голяма фермата. Ето, например, ето така ще бъде. И сега ще покажа аз какво правя всъщност на фермата, можете да използвате какъвто искате блок отгоре и ще ви обясня защо да го направите. На две купчета височина, колкото да не мога да скачам, си слагам кобълстон, например, или няма значение какво, каквото поискате можете да сложите, няма абсолютно никакво значение. Просто някакъв блок, може стъкло, може каквото поискате. Ще чупим още кобълстон. Защо го правя? Защото вечерта се спамват зомбита и не само вечерта има, нали, някакви неща, които могат да ви стъпят. Някой ваш приятел, ако играете мултиплеер, може да скочи върху вашите ценни семенца и по този начин да ги прецака. Също така ви трябва и вода. Сега ще ви покажа как да съберете вода. Както виждате, тук има вода наблизо, така че това не ни е никакъв проблем. Готово. И сега никой не може да ни скочи отгоре върху това. Това разстояние тук ще го използваме за нашата ферма. Но преди това ще спим. Сега ще видите колко по-лесно се преживява един вид първата вечер в Майнкрафт. Отколкото преди, защото преди нямаше легла, сега просто може да направиш ето така, оп. Три дървета отдолу и три вълна отгоре. Имаме и чест, в който можете да си сложите нещата, които не ви трябват във вас да седат. Ако случайно умрете, да се върнете и да си ги вземете. Ето готово. Можете да си направите двоен чест, като сложите, като направите един чест, който се прави ето така. Оп. Този начин правим чест. И сега, като го сложим до другия чест, другия съндък или както искате го казват да наричате, просто семи едно. Вече виждате, че имаме повече пространство и става двоен. Окей. Просто слагаме леглото някъде. не дърта. Леглото. Леглото го слагаме някъде. Ако искате си пуснете Майнкрафта да ви е на английски, не на български, защото на български може да стане голямо объркване и като цяло превода не мисля, че е много. Не искам да обиждам хората, които са го превеждали, но на мен не ми хареса превода на български, затова мисля, че на английски е по-добре да си играете. Ето, първата вечер вече свърши. Това е първата вечер, ето така се оцелява. Но сега ще ви покажа как да си направите и малка фермичка, с която да се прехранвате. Така. Сега какво ни трябваше? Трябва да си направим пръчки, ето така се правят, стикове, както искате да ги наричите. Все едно, дреме, постоянно казвам както искате да наричите нещо. И може тук да си направим, например, така, брадвичка, можем да си направим един меч да се бием с лошите. Ето така. Имаме и врата даже, която ще сложа тук, защото не ми трябва. Като цяло, айтемите, които се правят от дърво, ето например кирката и брадвата, които в началото ги взех, те не са ви полезни, само от началото са полезни, преди да си направите каменни неща, след това няма абсолютно никакъв смисъл да ги използвате. А каменните неща могат да се използват дълго време, дори след като намерите желязо, което след това трябва да го изпечете. Дори след това можете да си използвате каменна кирка, която да енчантнете и по този начин да работи по-бързо и да е по-издръжлива и така нататък. Сега ще се качим най-отгоре, защото там трябва да вземем вода. Така че аз все още нямам айрон. Тук що се усетих, че нямам айрон, но сега ще намерим айрон. Надявам се. Не говоря за айрон, говоря за, както се казва, желязо. Ще направим една бърза мина, надявам се да намерим възможно най-бързо. И по този начин откривате ценности, като купаете надолу. Ето така, можете да купаете по-широко. Ще трябва да си направя и няколко торча. Ето така. За да си осветявам, да не е тъмно, разбира се. Видяхте, че е доста по-лесно. В другия клип не знам как го обяснявам, но като цяло това е идеята. Ако сте далеч от леглото ви вечерта, или ако леглото ви не е на някакво безопасно място, което не могат да се спанят, на което могат да се спанят лоши чичковци, тогава просто трябва да изчакате да мине вечерта. Ето, например, когато сте в мината, не можете да спите, защото леглото е, нали, логично не е при вас. И трябва просто да си купаете. Трябва да използвам лопатата, която на майната си е лопатата. Дърта се купава с лопата, грабава също с лопата. А тези блокове, които в момента ги виждате, диорит, просто ето, се прави с тях. Взимате, ето така купаете едно, ето така няколко блокчета,
слагате нещо, задавате централно пред боксчето, което е пред вас, и ги мятате. Закопавате ги, повече не се занимавате с тези блокчета, защото не ви трябват. Само това мога да ви кажа. Сега някой в коментарите ще напиши: не е вярно, те ти трябват, за да си направиш декоративни блокове. Супер! Супер! Браво! Мисля, че декоративността в тази игра е доста важна, особено в оцеляването. В оцеляването е по-важно да... да я знам, да оцелееш и да имаш някакви ресурси, които ти трябват за нещо, а не безсмислени блокове, като този, който събрах току-що, гранит. Но за някои хора може това да е важно и да им потрябва гранит. Така че ако искате, си го събирайте, ако не искате, не го събирайте. Надявам се да намеря айрон, за да мога да ви покажа как да си направите букетче или кофа. Оп, щупи ми се кирката, сега трябва да използвам дървената. Виждате, че дървената е доста по-бавна и отнема доста повече време да се щупи камъка с нея. И като натиснете F3 можете да видите на каква височина се намирате. 56, това което го пише в момента, това второто XYZ, ако виждате горе в ляво, в момента сме на височина 55, което е все още доста високо. На някъде височина от 10 до 15 се намират диаманти, може и по-нониско, може и малко по-нависоко, аз горе-долу ориентировъчно ви казвам къде можете да намерите диаманти, които са един от най-ценните айтеми в цялата игра, които ви служат да си направите хубава броня, да си направите, разбира се, хубави инструменти, хубави мечове и така нататък. Но, както виждате, в момента няма да мога да намеря явно айрон, което е доста тъжно, но поне ще ви науча как да си читвате айрон или каквото и да е. Да речем, примерно сте в някаква ужасна ситуация, сега ще се върна. Понеже не ми се занимава, а и понеже ще ви бъде полезно да научите някои команди, сега ще отирам нагоре, за да се изкачим. Идеята е да намерите айрон надолу и така нататък и така нататък, но в този епизод няма да ги търся, защото може да ми отнеме доста време. Не искам да става прекалено дълъг клип, а искам да съм ви възможно най-полезен за възможно най-малко време. Така, тук пишете Game Mode 1 и ставате в Creative Mode. Като натиснете два пъти Space можете да летите. Може да си давате каквито искате айтеми. Аз в случая ще си взема необработен айрон. Ето го. Ще си дам... не знам, 10 например. Тук са всички други останали айтеми в играта, които ги имате. Тук са декоративните блокове. Тук са ви нещата свързани с редстоун. Тук са ви майнкартове и така нататък, неща за влакчета. Неща за возене главно. Тук са ви яйца имате, имате дискове, имате кофе и така нататък. Тук нещата за ядене. Вижте, че има доста голямо разнообразие от неща, които можете да си направите за ядене или да намерите в Minecraft. Тук са всичките инструменти, а така изглежда, тук имате книги с enchanting, брони и мечове, още книги с enchanting. Тук са ви полшънките, които ви дават определени бонуси, определени неща, които ви правят по-силни и така нататък. Тук имате някакви блокчета, не блокчета, ценности като диамант, като злато, желязо, имате пшеница, неща за оцветяване, емералд и така нататък. Сега тук имате търсачка, която можете примерно да напишете даймонд. Ето виждате, всички неща свързани с диамант ви излизат, абсолютно всички. Тук ако напишете хорс, всички неща свързани с кон ще ви излезнат. Като напишете блок, ще ви излезнат определени блокове, няма да ви излезнат абсолютно всичките, но например глас. И ви излизат абсолютно всички блокове, които са стъклени. Това ще може да ви бъде доста полезно. Полезнено. Полезно. Окей. Okay. И тук се връщаме отново Game Mode 0. По този начин се връщаме в нормалния Game Mode. Има другите команди, които можете да ги проверите, като напишете на конечна черта Help. Може примерно да напишете Game Mode. Опа, не Game Mode, Game Rule. И има един полезен Game Rule за новаци, който можете да използвате за хора, които не искат да си губят айтемите, не само за новаци. Примерно пишете Game Rule Keep Inventory True. Какво прави този Game Rule? Ето, можете да си го препишете, ако искате, ето така. Този Game Rule прави, като умрете и се разпалнете, айтемите ви, които са във вас, си остават във вас. По този начин не ги губите, защото по принцип ги губите, което е
Да, нормално, нормално е да ги загубите, но ако искате да сте по-хардкор, си оставете да ги губите айтемите. Ако не искате да ги губите, просто го напишете това. Например, можете да направите крипърите да не разрушават неща, можете да направите времето да не се сменя, да е само ден, например. Можете доста различни команди да направите, да не се спамват мобове и така нататък. Също така имате difficulty, нали, команда и други команди, но difficulty-то, трудността, можете да настроите. От тук има normal, hard, peaceful, на което няма лоши мобове, няма като цяло неща, които да, да се опитат да ви убият. На easy е лесно, но normal си е, как да кажа, нормално, на hard вече е доста по-трудно. Така че може да играете, да ги пробвате тези неща, кое най-добре ви пасва. Сега ще ви покажа какво се прави с айрона, след като сте го събрали. Той изглежда ето така, след като го щупите, след като го изкопаете. Слагаме го в печката, трябва да махнем, ето например вече имаме готови паржолки, готово месцеде. И сега ще си направим още една кирка. Този път обаче няма да бъде нормална кирка, защото искам да направя кирка, която да е направена от желязо. Сега трябва да изчакаме печката да свърши работата. Да видим дали навън все още ден. Ден. Окей, всичко под контрол. И сега, чакаме третото. Знаете, че ни трябва 3 блокчета, за да си направим кирка. И 2 стика, да е пръчки. Също така в играта има ачивменти, които можете да ги проверите ето от тук. И ви пише, нали, как да вземете всички ачивменти. Това са така наречените постижения в играта, които можете всичките да ги изпълните, ако искате и да се чувствате добре. Макар че понякога се рескат, понякога започват от начало, все още не са го оправили да, като ги отключите веднъж, да си ги имате запазени за винаги на всеки уроут е от начало. Но, разбира се, можете на вашия уроут да пробвате да ги отключите всичките, доста е забавно, има доста интересни неща, които можете да пробвате и да ви вдъхновят да имате някакво разнообразие в играта и да пробвате различни неща, например полшенки, да правите, да търсите ендер дракони, така да убиете ендер дракона, да търсите ендермени, да направите влакче, както виждате има доста неща, да яздите също и прасе, така че по този начин ачивментите ви карат да направите някакви неща, които да ви разнообразят играта, да ви е по-забавно докато играете един вид и да не ви писне. Сега тук се чуете какво правя. И аз не знам какво правя. Всъщност знам. Всъщност знам какво правя. Изкопах тук едно блокче, за да сложа вода тук, защото за фермата ни трябва вода. Този туториал може да стане доста дълъг, но искам да бъде ясен за всички, които не са пускали Minecraft или са пускали, но нямат никаква идея за какво става въпрос. Не знам дали съм ви казал, но първата нощ, когато аз играх в Minecraft, когато стана нощ, видях, че някакви изроди... Нали, играя си съвсем спокойно през деня. Спамваме на ден, там на... не знам къде ми беше спамвало точно. И си разхождам, чупех си блокове, не знаех как се крафтват айтеми, разбира се. И си чупех камъка с ръка, което предполагам се усеща, че доста време отнема. Опитах се да построя кула догоре, защото си бях пуснал облаците, тогава има облаци в играта, но аз съм си ги изключил в момента. И се опитах да се кача на облаците, защото те се движат, нали? И си помислих, че мога да се кача и да се возя на тях или нещо такова. Ето сега взехме водата. Тя ни трябва. Ой, там и долу също има вода. Можем да се спуснем поне така. Оп, оп, оп. И тя ще се махне сега, защото има само едно блокче, от което се пуска. Поне така мисля, че е само едно блокче. Виждате, че тя бавно ще изчезне тази вода. Тук също имаме вода. За да си направите безкрайна вода и да не се връщате постоянно, просто ви трябват ето 4 свободни блокчета. И слагате в един ъгъл вода, слизате додолу, трябва ви още една кофичка с вода. Това е доста стар Minecraft трик и вече имате безкрайна вода. Колкото и да взимате от тази вода, тя все ще се напълва сама, което е супер. И няма нужда да се разхождате много. Сега след като имаме вода, можем да направим ето така десен бутон с нашата мутичка. И ще сложим ето тук тези сидове. Seeds, както казах, взима се от тревата, не от джойнта, ами от тревата, която е на земята. Също така саплингите можете да ги сложите някъде и по този начин ще порасне дърво след известно време. Ако сте убили скелета ви дрофа, едно нещо, което е, предполагам се усещате, може да бъде кокъл. Все пак от скелет и може с кокъл да ви падне. Като го сложите в инвентар, оп, оп, ето сега за първ път се срещаме с лош човек. Това е ендермена, който предполагам може да ни убие.
Но ще се опитам да го убия специално за вас. Убих го. Ето, виждате, че на малко кръв останах, но успях да го убия. По принцип, когато не гледате към ендермена с вашия мерник, той нищо не може да ви направи, но когато погледнете към горната част на тялото, към лицето, към очите, общо взето, той започва да ви гони и ще се опита да ви убие. Така че внимавайте. Ако просто го оставите и не гледате към него и просто го подминете, той няма нищо да ви направи, което е супер. Ето сега той ни дропна Ender Pearl. Тя може да се използва, за да намерим Stronghold, в който има най-различни неща и най-вече можете да се телепортирате до Енда и по този начин да превъртите играта. Тоест, ние старите Майнкрафтери му казваме, че по този начин се превърта играта, защото един вид това е трудното нещо, което трябва да се прави, нещо като мисия в играта и трябва просто да го направиш, един вид след това ви излизат и кредити, така че все едно превъртате играта. Но играта няма превъртане, след това можете да си продължите да играете колкото си поискате. Тъй като натиснем десен бутон върху тази Ender Pearl, сега в момента няма да има никакъв смисъл, защото нямам още Ender Pearl, но тя ще почне да тръгва на някъде. Не, използвах я за грешно нещо. Ах, глупост направих. Не ни трябва Ender Pearl. Трябва... Нига! Ето това беше нещо ново за мен. Това мисля, че беше от тези малките. Обърках се току-що. Ender Pearl-та, като натиснете десен бутон върху нея и тя като падне някъде и ви телепортира там. Трябва ви Ender Eye, който се крафтва, с който можете да се насочите към Stronghold-та. Объркване, извинявам се, че ви подведах така. Сега тук ще изчакаме фермата да порасне. Обаче тя няма да порасне толкова бързо, затова можем да се върнем в Game Mode 1. Да ви покажа какво можете да направите с самата ферма. Ще ни трябва бомби. И просто бомб. Ето това ви дропва скелета. Като го убиете и как да го използвате. Връщаме се на Game Mode 1, на 0. Слагате го тук и вече имате бомби. По този начин можете да си... Ето виждате, магически пораства нашата трева. Не нашата трева, нашата пшеница. Ето като стане такава оранжева, вече е готова. Това не е готово, това е готово. Може би от началото ще ги чупите, докато още не са готови, но предполагам ви е простено, защото сте нов играч. Виждате, че вече е нощ, мога просто да легна да спа отново. Макар че не съм запушил тази дупка в къщата ми и може някой да ме убие или да ме нападне. Но аз ще рискувам. За мен не е проблем. Окей. Никой не е спамал около мен, всичко е под контрол. Но, сега трябва да го чакам това, трябваше си читна още, леле. Доста тъпо, че ви потиквам към читването, но не ми се занимава да правя дълъг епизод и по този начин просто ви показвам. Ако искате да оцелявате legit, просто си играйте и не читвайте. Ако искате да се забавлявате и не ви пука, читвайте си колкото искате, никой не ви спира, предполагам. Виждате, че доста красив байон е генерирал от тук. Малко ще да се оригна. Окей. Okay. Водата още не е паднала. Явно има още някой бок, който я държи. И доста бавно ще порасне, както виждате. През това време можем малко да експорнем. Този клип ще стане дълъг, обяснителен. Както знаете, света на Майнкрафт се генерира рандом един вид. Случайно се генерира. Но ако имате еднакъв сит, ще ви се генерира еднакво. И най-хубавото на... Ето имате зомбите, които през деня горят и ще умрат. Тедрофът ротен флешове. Виждате, че има паяци. Доста паяци има тук. Оп, ще взема бон. Виждате, че са умирали скелети тук и просто ще взема от тях малко айтеми. Паяците дропват... Ще видим какво дропват. Дропват стринг, дропват спайдер ай понякога. Неща, които ви трябват за... Стринга ви трябва за лък. И спайдер ай ви трябва за енчантинг и така нататък. Но за сега няма да говорим за тези неща. Сега не ви трябват тези неща. Можете и без лък да играете по принцип, но като отидете в Ендера, в Енда, ще ви трябва лък, с който да се биете с дракона, така че да си знаете. Окей. Okay. Виждате, че инвентара ми се напълни с глупости. И ето готови сме. Събрахме три такива и сега ще ви покажа как се прави хляб. Доста лесно. Не е нужно да го печете, просто отивате тук, взимате тези три неща и ги слагате така. Оп, вече имаме хляб. Готово. Още едно хляб ни даде. Хлябът ни дава... Не знам точно колко бутчета... Не знам колко точно ни наяжда, но... Всяка храна ви наяжда по различен начин. Дините ви наяждат малко, месото ви наяжда повече. Ако сложите месото в печката, ще ви наяде още повече. Разбира се, като е печено.
Така че като цяло има разнообразие за храна, това вече го казах. И сега ще експорна като за финал, вече видяхте първите няколко нощи как оцелях. Мисля, че сте го разбрали. Само тези неща ви трябва, че да започнете, после всичко си от вас. После можете да се връщате на къщата, ето така като натиснете F3 можете да видите на какви координати ви е била, някъде да си ги запишете тези координати на лист или където искате. И като експорвате след това по координациите да се ориентирате къде да се върнете, този начин няма никога да сте се загубили. Също така за играта има модове, които можете да си стеглите мапове и така нататък и така нататък. Има доста модове за играта, има доста разнообразие, доста неща. Като цяло исках да намеря NPC Village. Оп, намерих коне. Е, там има кон. А това са крави, които може би са ми любимите животни в цялата игра, защото дават по доста месо, като ги убиете. Ага, не бягай, не бягай. Като скочите, можете да забележите, че излизат някакви прашинки от тях. Това означава, че им биете critical damage, т.е. трябва във въздуха да ги ударите. И по този начин биете повече damage. Има коне, които мога да ги язда, все още не предполагам. Ето все още не мога да ги язда. Трябва да имам ябълка или да цъкам прекалено много, докато най-накрая се навият. Не знам точно, някой беше казал, че ако цъкам прекалено много ще се навият, но не мисля, че става така. Поне на мен не ми се е случило да става. Просто си трябва да намерите ябълка, която да падне от дърво, просто като щупите дърво и накрая пада ябълка. Давате ябълка на коня и всичко е под контрол. И коня вече е ваш, вие можете да си го контролирате на къде да ходи. И да. Също така къща може да си построите на каквото искате място. Абсолютно в тази игра единствени лимит е вашето въображение, вашите предпочитания. Може да си построите до реката, може да си построите в мазе, в пещера, в каквото искате. Ако искате, може и във въздуха да построите, на дърво да построите. Просто много варианти има, аз просто ви казвам някакви неща. Стъклата, ако чуете как се правят, за да си направите прозорци, просто взимате пясък и го слагате в печката. И по този начин става нормално стъкло. След това можете да си окрафните, да си го цветявате и така нататък по ваши си вкусове. В играта има текстър пакове, които са, как да ви обясна. И по този начин се сменят текстурите в играта, има HD текстър пакове, ако искате да изглежда по-красива играта. Като цяло тези неща ви ги оставам са видим да ги разучите, защото са доста неща за обясняване. Обясних основните неща, виждате, че има малко промени по играта, извинявам се за така тъпата ми простотия, че говоря по доста грешен начин понякога, но предполагам, че ме разбирате. Все пак не говоря на патагонски. Да, има промени по играта, както виждате, имате бонус честове и така нататък. Просто играта е доста променена от последния път, както снимах. Ако искате, проверете и стария клип, ако нещо случайно съм пропуснал в този клип, вижте и на Влади клипа, той е качил V-Box преди, да я знам, 4 години. Преди 4 години е качил неговия клип. Моя преди 2 или 3 години. Но има доста големи промени, които сега реших просто да ви покажа и така нататък, за да може да не се объркате от стария клип, защото има наистина много гледания и това е клипа, който като цяло най-много хора го гледат месечно. Не знам защо все още е така. И реших просто най-накрая да направя такъв клип, доста време се чудех кога да го направя. Просто да е така леко променен, да е по-актуален. И така, ще направим едни стълби като за финал. За да видите за какво става въпрос. И така се правят стълби. Още две ми трябва, ето. Оп, направихме 4 стълби. По принцип те са декоративен блок, примерно може да си скочи тук и така. Но ако сложа стълбите просто си минавам напред без да скашам и изглежда по-красиво. Да, това е всичко от мен, надявам се този клип да ви е бил полезен на тези от вас, които са доста начинаещи в Minecraft. Ако случайно искате някакъв друг клип за enchanting, за крафтване на някакви такива неща, мога да продължа това. Макар че се съмнявам да ви бъда полезен след като научите тези неща, мисля, че можете и сами да разрушите останалите неща в играта. Това са просто основните неща, които ви трябват и с тях можете като цяло да се развиете. И да започнете сами да разбирате нещата. Ако има нещо, пишете в коментарите някакви въпроси и с удоволствие ще ви отговоря. А за тези от вас, които играят Minecraft от много време и са изгледали този клип до края, благодаря ви много, че сте ми изслушали глупостите, които съм говорил, които вече ги знаете, не сте научили нищо ново и сте си загубили времето от живота. Да, това е всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, напишете един коментар отдолу.
Не го харесвайте, дислайкнете, но че си правя. Напишете коментар отдолу, ако искате го харесайте семи, но споделете го за вашите приятели, които се чуват как да играят Майнкрафт и така нататък. Това е всичко от мен, чао и приятно оцеляване. Най-вече първата вечер, защото ако не ви се получи първата вечер, направо си ебало майката. Айде, чао!